Добър ден или добро утро, както по-рано ме поздравиха. Макар че аз станах достатъчно рано, за да е по-скоро добър ден. Горе-долу до тук стигнах в Витоша, като от последната спирка на автобус 67, лифт за Симеоновско шосе, не че го видях този лифт, или той просто беше квартал Симеоново, както и да е. Автобус 67, полутах се малко и стигна до тук. И сега ядох и се чудя. Слиза ми се, искам вече да се връщам, обаче същевременно може да се поизкача още малко, пък знаете. Имам вода. Продължих в крайна сметка и се натъкнах на интересни неща.